Здравейте, уважаеми зрители, на вас, слушатели на Радио Европа, новините сега. Политиката на нулеви лихви, както в Съединените щати, така и в еврозоната, бе въведена като извънредна мярка, за да бъдат преодолени последиците от световната финансова и икономическа криза от 2009 година. Всички индикации сочат сега, че в следващите няколко години тенденцията ще се обърне и основните лихви ще започнат да се покачват. Как ще се отрази това? Какви ще са последиците за икономиката и за домакинствата? За това ще си говорим сега с нашия гост, икономиста Лъчезар Богданов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Защо анализаторите, господин Богданов, прогнозират, че през 2019 година Европейската централна банка, защото вече в Съединените щати лихвите ФЕД, нали, Федералния резерв, са вдигнали лихвите от последните няколко години, мисля, че две беше, че Европейската централна банка през следващата година ще дигне основни лихвен процент? Първо от редица така индикации в изказванията на гуверньора господин Драги и на други членове на управителния съвет може да се стигне до подобно заключение. От една страна инфлацията в еврозоната за пръв път от 3 години и половина вече така е осезаема. Имаше няколко месеца с инфлация около 2%, което е целта на Европейската централна банка, но в определени моменти, като че ли изглеждаше, че може и малко по-висока да бъде. От друга страна, Европейската централна банка вече обяви решението си да спре с директната покупка на активи или по обратен начин казано количествените улеснения и вливането на ликвидност в финансовата система чрез нови нетни покупки от януари следващата година. А в този смисъл няма как точно да прогнозираме кога и какво решение ще вземе Централната банка, но изглежда като че ли има такава нагласа. Разбира се, никой не може да прогнозира какво ще се случи при някакъв по-сериозен шок, някакво изненадващо международно развитие, но така или иначе, до голяма степен изглежда, ще има такова обръщане на тенденцията. Това бе взето като решение, както аз споменах преди малко, за да се спасят доста финансови институции. Дадено в момента много от банките в редица страни в Европа не са в цветущо състояние. Целта наистина беше двояка, но в крайна сметка това, което правят централните банки е да дадат време. Т.е. те трябваше с политиката на количествени улеснения, т.е. да влеят ликвидност, да дадат в много случаи, да кажа, не съвсем неограничено, но все пак значителни свежи ресурси, да позволят да не се стигне до зараза, както я наричаха, или разширяване на дълговата криза. Помним, в началото беше Ирландия, после, разбира се, Гърция, Испания. И правителствата, и банките. Много често банките заради правителствата, а пък обратно също. Тоест, когато пък правителствата спасяваха банки, се оказа, че правителствата могат да станат неплатежоспособни в един момент. Но в крайна сметка тази симбиоза, да речем, и това свързване между банковия сектор в Европа и правителствата и натрупването на голям дълг, очевидно трябваше да бъде решено чрез структурни реформи. Било то реформи в самата бюджетна политика, било то чрез създаване на много по-ясен механизъм как се решават проблеми с банки в затруднения, какви са процедурите за преструктуриране на банки, след това какви са преструктуриране на правителства, които биха фалирали. И в този смисъл това време до някъде беше използвано добре. Имаме нова директива за преструктуриране на банки, има нови правила, имаме вече и практика натрупана какво се прави с страни като Гърция, като Кипър. Така или иначе нямаше как до безкрайност да имаме нулеви лихви и да имаме постоянно вливане на ликвидност. И в някакъв момент това ще трябва да спре, кога точно, пак казвам, аз не се наемам да прогнозирам. Това никой не може да каже, просто ние говорим за тенденцията, защото следващия въпрос е съвсем основателен. Какво ще последва от повишаването на основния лихвен процент за икономиката и за домакинството? Като във всяка една ситуация, повишаването на лихвите се отразява директно на балансите на тези, които имат спестявания или имат кредити, или имат дълг. Очевидно, тези, които имат дълг, който е с плаваща лихва, изведнъж този дълг става все по-скъп за обслужване. Независимо дали става въпрос за корпорации, домакинства, но най-често правителства и банки.
В този смисъл, тези, които са се подготвили добре, направили са определени реформи, направили са преструктуриране, а в случая с финансовия сектор освободили са се от лоши вземания, въвели са по-добри така дълго стандарти за оценка на риска, оттам поемали са по-малко риск, давайки нови кредити или преструктурирайки старите, вероятно ще оцелеят малко по-лесно и това вероятно ще се предаде просто през едно малко по-висока цена на финансирането. Разбира се, по-високите лихви няма как да не се отразят на реалния сектор, на тези, които дължат и които с тези ресурси биха инвестирали и биха потребявали. Две са непосредствените последици. Когато парите станат по-трудно достъпни, кредита стане по-скъп и по-оскъден. От една страна, потреблението, което най-често е финансирано от кредит, това са автомобили, мебели, дългостоки за дълготрайна употреба и други подобни вещи. Там имаме свиване, а пък, що се отнася до инвестиционната активност, това най-често се отразява върху тези сектори, тези проекти, които имат дълъг срок на отплащане и са много чувствителни към цената на капитала. Тоест капиталоемки бизнеси с дълъг срок на отплащане. Там една промяна от 2 или 3 процентни пункта в лихвените нива и затягане на кредитните стандарти ще означава, че такива проекти стават неперспективни. Очевидно няма да бъдат реализирани. Най-лошото е, че има такива, които са започнати, вече е вложен определен капитал и няма да могат да бъдат рефинансирани. Тогава вече имаме проблем с фалити на компании. Помните колко инвеститори в имоти, стартиращи големи комплекси, независимо дали ваканционни, офис, сгради, молове и така нататък, в цяла Европа, разбира се, в Съединените щати, всъщност фалираха, разбира се, прехвърляйки лошите кредити или необслужваните кредити като бреме за техните кредитори. И този верижен ефект въздейства като общо свиване на икономическата активност, най-вече през инвестициите и потреблението на стоки за дълготрайна употреба. Пак казвам, автомобили, мебели, електроника, изобщо скъпите неща. Аз сега ви предлагам да чуем и друго мнение. В разговора да чуем и икономиста Калоян Стайков, чието мнение по темата записа редакторът на предаването и на Боянова. Господин Стайков, очаквате ли през 2019 година да се повиши основния лихвен процент на Европейската централна банка и така да се сложи край на периода на нулевите лихви? Да, такива са очакванията. Заявки за подобни действия виждаме още от тази година. Първите стъпки вече бяха направени, като се намалиха количествата на изкупуваните облигации от страна на Централната банка, така че през следващата година може да се очакват последващи такива стъпки. На този етап обаче е трудно да се каже точно каква последователност може да следва тези решения и съответно какъв ще е размера на увеличението на лихвите, съдейки по опита на щатите, например. Там първоначално бяха дадени едни заявки, но след всяко решение за увеличаване на лихвата, първо, че то става бавно, обикновено с 0,25% пункта, и второ, след всяко такова решение се прави допълнителна оценка за ефектите от него, което в щатите доведе до така по-плавни изменения в тази посока, така че също може да се очаква и в Европа. Ако първоначалните заявки, например, хипотетично са за 3 увеличения в определен период, то след първото може да се направи последваща оценка и вместо 3 в крайна сметка да са само 2. Какво ще последва от покачването на лихвения процент за реалната икономика? Покачването на лихвите автоматично води до забавяне на кредитирането и съответно може да се очаква заедно с него известно забавяне на икономическата активност, тъй като в немалка степен тя се финансира именно с заемни средства. От друга страна обаче виждаме, че заедно с ниските лихви по кредитите в момента, лихвите по депозитите също са ниски, което би означавало и увеличаване на депозитите. Тоест, в някаква степен се получава двустранен ефект. От една страна икономиката охлажда, понеже земния ресурс става по-скъп. От друга страна обаче се привличат депозити, спестявания, които в последствие могат да се използват отново за инвестиции. Българската икономика готова ли е за забавянето на темповете на растежа? Според мен не. И за съжаление това не е само българска черта. Това се наблюдава в цяла Европа. Този изключително дълъг период на ниски лихви по средствата на централните банки
всъщност трябваше да се използва за провеждане на структурни промени, за намаляване на задлъжнялостта и като цяло преосмислене на водената политика до 2008 година. За съжаление не видяхме такова нещо. Напротив, опасенията са, че всъщност ръста, който наблюдаваме през последните години, е основно процикличен, т.е. той не се дължи толкова на фундаментални макроикономически индикатори, колкото на ниските лихви, на икономически растеж в целия свят. България е много силно свързана с Европейския съюз, така че всякакво забавяне там автоматично се принася и при нас. Това е вече чисто така вътрешен проблем на икономиката, че ние продължаваме да сме в голяма степен зависими от европейската икономика и също така, както и в останалите страни, при нас не се наблюдаваха тези структурни реформи, за които споменах, което означава, че отново ще бъдем, така може да се очаква някаква привнесена криза отвън. Дори и да не е криза, пак забавяне на икономическия растеж, то отново ще бъде привнесен отвън. Вече в каква степен, много трудно да се каже, много зависи от дълбочината на това забавяне, евентуално на някаква бъдеща криза и естествено по каква точно линия ще дойде. Какви ще са последиците за обикновените домакинства от всички тези процеси? Пак казвам, много зависи точно как се развива едно бъдещо икономическо забавяне или една криза в последствие. Ако съдим по предходната криза, може да се очаква, че групите от населението, които са с ниска квалификация, с ниско ниво на образование, заети са в сектори, които не изискват, не се характеризират с висока добавена стойност. Обикновено при тях се вижда забавяне на ръста на доходите, замразяване на доходите и понякога и загуба вследствие на загуба на работните места. Господин Богданов, чухте вашия колега Калоян Стайков, който две неща откори. Българската икономика, която разчита на ръста, за да задоволява различни нужди на различните сектори на населението, може да забави своя растеж. Готова ли обаче българската икономика през тези 10 години, така или иначе имаше преструктуриране вътре в нея, тя не е същата икономика, каквато беше 2008-2009 година, но готова ли тя да понесе тези процеси по повишаване на лихвените проценти? Готов. Никой не може да бъде съвсем готов. Въпрос е, когато има шок, да пострадаш минимално. Мисля, че две неща са важни и ще продължа тезата на господин Стайков. Специално по отношение на преструктурирането. Да, липсваха достатъчно дълбоки структурни реформи в публичните политики. Същевременно частния сектор или икономическите агенти, така или иначе, без прякото участие на държавата, независимо от правителствените институции, в рамките на съществуващите така правна рамка и бизнес среда, всъщност доста промениха облика на българската икономика. Ще дам само два примера. В момента заетите в строителството, например, са на половината на тези, които бяха 2008 година. Това е първо. Второ, спомнете си какво се случи с експортно ориентираните бизнеси. Имахме огромен рязък шок 2009-та, 5-3 месечия спад, след което абсолютно трайно до последното 3 месечия всъщност имаме ръст на експорт. 2,3 пъти увеличение на експорта. При това в определени сектори растежа е в 3-4 пъти за този период. 5-6 даже, примерно в автоиндустрията. Ние можем да кажем, че тези предприятия ни измъкнаха от кризата. Така, именно. И каква поука трябва да си направим? Дългосрочните процеси, които позволяват или създават по-високопроизводителни бизнеси с повече ефективност вътре в производството, създаващи продукти с по-голяма добавена стойност, използващи повече технология и знание и продаващи продукцията на по, да кажем, платежоспособни и големи пазари, всъщност те дори в криза могат да растат. Тоест, инвестициите като цяло в България 4 години отбелязаха много сериозен спад, но такива предприятия продължаваха да се строят и 2010, и 2011, и 2012. В този смисъл, това е шанса на България. Ще дам още един пример. Само в машиностроенето, износа на компоненти, на машини, на отделни части на Чехия за Германия е близо 9 милиарда евро за миналата година.
на България е 440 милиона. Значи имаме голям резерв тогава. А общия внос на Германия, т.е. това, което германската икономика, германската индустрия консумира от външни поддоставчици, е 137 милиарда евро, което е около два пъти и малко повече от цялата българска икономика. В този смисъл, такива са дългосрочните шансове да поемем по-леко такива външни шокове. Ние все още в тази страна има потенциал да се разкриват и да се инвестира в нови бизнеси. А това, че тези, които разчитат на кредита, тези, които са стартирали или мислят да правят проекти базирани на кредит, тези, които мислят да откриват магазини, разчитайки, че хората ще си взимат лесно потребителски кредити и ще си купуват, няма значение какво, коли, електроника, да, те ще пострадат и то неизбежно е така. Още повече, че всеки бум на потреблението, той достига до някакъв естествен край, т.е. домакинства не може до безкрайно да си купуват скъпи телефони, да речем битова електроника или други подобни или неща. Или жилища за ниска лихва. Да, жилища също. Значи, разликата все пак е, че ние имахме един ръст на строителството и на покупките на имоти, съответно на задлъжняването, който продължи може би 7-8 години до 2008 година, особено последните 4. Докато сега рязък, видим ръст на кредитирането, имаме само от може би 6-3 месечия. Така че сега сме още в началото на този период на раздуване, т.е. на бизнеси, които все повече зависят от това да има нов и нов кредит, който да се влива, съответно да има постоянна експанзия на потреблението и съответно на инвестирането точно в тези отрасли. Последен въпрос. Вие казвате, че така или иначе ще се намали кредитирането и жилищното и потребителското неминуемо, защото ще се оскъпи ресурс. Но от друга страна и господин Стайков каза, като се дигват лихвите по кредитите, ще се дигнат лихвите по депозитите. И в момента имат над 70 милиарда лева по спестявания. Тогава те ще се увеличат повече. Какво ще правят банките с толкова огромен ресурс, след като той им дава само разходи? Значи, пак да си припомним какво се случи след 2008 година. Ние имахме един постоянен ръст на депозитите, въпреки че кредитирането първо се сви, след това замрява в продължение на 6 години. Така че такива процеси са нормални. Сега, в България има все още доста потенциал. Българските домакинства имат много малко дългово бреме. Ние не сме Великобритания, не сме Испания, не сме Съединените щати. В този смисъл, български домакинства, които имат добри доходи и относително стабилна работа, те ще продължат да бъдат добри кредитоискатели към банковата система. Въпросът е, разбира се, че когато дойде една, да кажем, забавяне на икономическата активност или дори рецесия отвън, тя е съпроводена и с други явления. Уволняват се 50-100 хиляди човека. Тези хора не са на работа. Съответно, в това домакинство, ако има два мазети, има един. В тези месеци, когато не знаем дали този човек ще си намери нова работа, дали това домакинство би взело нов кредит, дори да не е много голяма разликата в лихвата. Тоест, 1% пункт може би ще оскъпи кредита с 30 или 40 лева на месец, което изглежда не чак толкова много за един ипотечен кредит, но ако половината доход е изчезнал на това домакинство, защото завода е свил производство, защото, например, има рецесия във Франция или в Германия. Така че по тази верига на привнасяне на криза или на забавяне на икономическата активност е по-големия проблем за нашата вътрешна икономика. Ние сме много отворени, много зависим от това какво се случва в еврозоната и особено в големите мотори, да ги наречем, на еврозоната. Така че оттам ние ще привнесем забавяне на активността у нас. Аз ви благодаря за тези все още прогнози. Ние казваме с голяма вероятност, че това може да се случи, но никой не може да каже как точно ще протекат тези процеси. Лъчезар Богданов, гост в първата част на темите, сега следват новините.